елегантност, контрол, статус. Динамика, приключенски дух, свобода. Седмицата ми отваря сама вратата. Те посрещат ли ти така? Защо ми да ме посрещат така? Аз да не съм там. Ако случайно се возя, мога да те гледам как се излагаш по телевизията на 31-инчов екран на задните седалки. А можеш ли да събереш уиндсърфовете в багажа? Новата BMW петица Touring има огромен багажник, в който можеш да събереш абсолютно всичките си уиндсърфове, включително да влезнеш да си ги пазиш. И вози перфектно. Добре, да видим твоя свят. Добре, хайде да видим чия емоция ще надделее. Само да не се налага да разменяме ключовете за винаги. И сега? Не мога да разбера. И аз. Която е да е движещата емоция в живота ви? Ще намерите нейният еквивалент на BMW Mini Expo във всички официални дилърства на BMW в страната, както и онлайн на BMW BG, Mini BG и социалните мрежи до 30 юни. Предизвикваме ви.